И здравейте, дами и господа, това съм аз, господин Енчев, и сега започва коментарното студио на Catchmania 32. Виждам, чата вече е пълен, идват хора от всякъде, предполагам, че скоро ще се напълним. И ми се иска да започна с това, че се радвам, че идвате тук да ме слушате. Да ми слушате глупостите. Най-много искам първо да започна с това колко е важно колко е важен този турнир. Catchmania. Говорим за главния турнир на Световната федерация по кетч. Тоест забавление, ентертеймент, но това няма никакво значение в момента да ни обсъждаме това, което прави Винс и защо е ентертеймент и защо мразя Световния фонд за опазване на дивата природа. Това не е тема сега. Виждам, че вече 10 души ме наблюдават. Това не съм го очаквал. Очаквах, че сме около 7-8. Ето, вожда е активен. Другите не ги знам кои сте. И нека погледнем матчкарда на тази Catchmania. Шоуто ще започнем в 0 часа минути с предварителното шоу, където ще наблюдаваме три матча. Първият, който е отборния между дивите. Ще започна с коментара на прешоуто, защото това не е толкова важно в момента, особено този матч, с който започнем, като изключим матча между Калисто и Рай Бък. Така, отборния между дивите. Този матч беше съставен малко на кушия и ми е трудно да осъзнаем въобще защо го има там. По-скоро е за да може да вкара всичките тези диви в мачовете. Те, защото не можаха да ни намерят място, говориш за създаване на Tag Team Divas титли. Те трябваше да са, ако ги имаше, ще има по-хубав отборен матч, 2 на 2, примерно Пейдж и Ник и Бри на Тамина и Наоми, нещо от този род, както и да е. Ще е интересно, но нещата минаха в тази хубавото. Ще видим за първи път Лана на ринг, ако не се лъжа, откакто е в главния ростер. Ще ми е интересно да видя какви умения ще покаже. След като наистина има добри умения за промо и особено с Русев се представяше добре. Другото, което само да погледам матчкарда, понеже кои са другите участнички. Ще изчакате секунда. Да, гледам, коментирате. Пейдж и Наталия, да. Всъщност това, което много ми се иска да кажа, че Тамина и Наталия наистина са от род на велики звезди и когато чуят Тамина и Наталия си представям Джимми Снука и Брет Харт в някакъв матч. Нещо от този род, но в женска дивизия с стил и може би една стоманена клетка, но не сме PG и това няма как да стане. Така. Ето да го видим. Значи напълнени са от много това, което следя като мнение е, че много хора не харесват Ева Мари, която участва в този матч. Според нея тя е леко дървена. Не съм я наблюдавал толкова много, но щом толкова хора са го забелязали, не мисля, че може да грешат. И това, което друго какво да кажа, за този матч мисля, че съм се изчерпал, защото просто той е вкаран в предварителното шоу, просто и според мен ще свърши бързо. Да минем нещо, което е по-важно за мен. Усутата срещу дъдлитата.
Този матч го очаквах да е в главните матчове, да включат и Ерик Роуън и Люк Харпър, след което и плюс новия ден, плюс Дъдлитата и Усотата и да спретнат един TLC матч и да откраднат цялото шоу на тази кетчмания. 4 отбора в TLC, малко съм множко дал преди тези велики матча между Дъдлита, Хардита и Остриета. Тоест под Остриета има пред Острието и Кришън, всеки ги знае, всеки ги е гледал, те са просто невероятни. Можеха да изнесат това, са малко скучни, но според мен с стълбите щяха да се справят добре, Дъдлитата, те са си експерти там. Кофи Кингстън има умения с стълби, наистина може да покаже голямо шоу. Люк Харпър и Ерик Роуън, хора, които също можеха да се изиграят много добре нещата. И защо ето какво се представя в този матч. Дивоти от Кофи Кингстън, Екзейвиер, Улц и Бики също чака да правят шоу. Това, което както казах, Усата също умеят да хвърчат, въпреки че са скучни. Мъквам за секунда, когато трябва да пиша, защото не мога да събера мислите. И общо искам да напишете какво мислите, ако беше състоял този четворен TLC матч, какво би станало? Дъдлита срещу Усата, срещу новия ден, срещу... Чакай малко. Дъдлита, Усата, новия ден, срещу Ерик Роуън и Люк Харпър. Искам да чуя, да напишете какво мислите. По този въпрос. Искам да благодаря на Янислав Калвачев, който пусна стрима ми, да може да го виждате и в www.hd.info. 17 души, благодаря ви, че гледате, благодаря ви, че ме слушате и се радвам, че сте тук. Аз още не виждам какво пишете. Мога да... Това беше шумна ударка. Така. Значи рекламират се хубаво. Там може да видите линка, който пускат. Там може да след това да наблюдавате Кетчмания 20... Кетчмания 32. С български коментар на живо. Това благодарение на тези момчета. Браво на вас. Радвам се. И да минем на нататък. Следващото, което следва е Калисто срещу Райбак. Тук ще поговорим малко повече, може би. Да видим. Откъде тръгнем всичко? Първо да поговорим за Райбак. Той стартира с Nexus и не беше нищо особено. След това изчезна и го върнаха като грамадна, мускулеста, малумна турба с мускули. Това, което е той, всъщност, как се шегувахме с един приятел, когато той дебютира е: защо са смърли Голдбърг, са го облякли като РВД? Това е абсурдно. Сега му смениха екипа, може би искаха да причат повече на Голдбърг, но общото между него и Голдбърг е, че и двамата са големи и мускулести, нищо друго. Голдбърг, разбира се, е човек, който се интересува само от себе си, а Райбак може само да контузва хора. Което е типично контузии. Изглежда контузия доста хора и това... Виждам, че коментирате за Барет и неговото напускане. Ще се върна за това към този момент, тогава към предния. За Барет, всъщност ще стигна до Барет, когато стигна до отбора, аз ще говоря за неговото оттегляне, но това, което говоря за Райбак. След това Райбак беше пуснат почти веднага в главните връжди и
помня онзи матч с Пънк в клетка. Тогава все още нямах толкова добро изградено. В смисъл, харесвах Пънк, но уважавах го за това, което прави, но не ми беше любимеца. Райбак въобще пък не исках да печели. Когато брат Мадокс направи това и пред Саха Райбак си казах слава Богу, защото ако това дърво беше станало шампион, аз просто не знам. Представете ли си Райбак с главната титла? Добре, той единствено може да казва Feed me more! Feed me more! И това е. Feed me more. Предполагам, че в момента това, което описахме като новини в WWHD, това, което се говорише, че смятат да пушват Райбак също за главната титла, която почти сигурно отива при Роман Рейнс, но за това в края на стрима. Райбак. Представете си, Райбак срещу Роман Рейнс за титлата в тежка категория на WWE. Минутка, секунди пауза. Това ще е ужасно. Как може? Как може? Так, значи, Рейнс се подобрява. Рейнс се подобрява уменията на ринга и на микрофона, но да го пусне срещу Райбак и ако матча няма никаква стипулация, за да могат да ползват каквото и да е било външно средство, този матч ще е най-освирквания в историята на кетча въобще. 100% съм убеден, напълно и точно, не знам, представете ли си това? Какво мислите за Райбак срещу... Знам, че закъснявам, това ще изчакам малко. Какво мислите за Райбак срещу Роман Рейнс за титлата в тежка категория? Да, най-тъпия матч на света. Представите ли си ги в скучен матч и то от рода на мейн евент на турнир? И виждам, че нещо ми забива, може би само при мен, както и да е мейн евент на турнир. Това пише в тази новина също, че мислят да Райбак да мине през няколко връжи преди да стигне до Рейнс. И какво ще победи Калисто? Не мисля. Според мен Калисто ще запази, особено след това, което се случи с Дел Рио в началото. Мисля, че се изчерпа за Райбак да говоря колко е дървен и да минем на Калисто. Калисто започна от NXT. Там не съм го наблюдавал много добре. Прегледах клипове. На края на миналата година събрах, че това наистина е един много атлетичен човек. Има умения, звяре, движи се, една по-добра версия на Рей Мистерио според мен и по-нескучна от него. Ще ме извините феновете на Рей, но аз мисля, че Рей беше се изчерпа по едно време. Но все още получаваше шансовете си. Много тъпо се получиш JBL на нас за Кешмания, но това не е тема сега, като говорим за Калисто. Калисто наистина открадна шоуто, особено на този TLC матч с завършващия си ход, който го направи и щупи стълбата. Това беше хубав ход, харесва ми и след това го сложиха срещу Дел Рио. Той спечели матча за титлата на САЩ, но една седмица по-късно се загуби титлата. След това отново е взе. Според мен едва ли в момента Калисто ще си позволи да загуби тази титла, въпреки този пунш, който готвят на Райбак. Ако наистина го готвят, моля ви WWE и не дейте. Русев, знам, че се заподготвяш за Кетчмания, но може би случайно си попаднал на този стрим и слушаш. Послушай хората, не дейте. Дайте ти, кажи на Винс, да дейте титлата да остане в Калисто. Той е по-добрият. Какво би следвало за Калисто евентуално, ако запази тази титла? Вероятно 100% ще има реванш срещу Райбак, защото това е първи матч. Със сигурност на екстремни правила, мисля, че е следващия турнир. Ще се срещнат в нещо отново. Калисто ще яде бой и някак си ще запази.
Но да се върна на самия матч. Самия матч според мен ще протече така. Калисто ще вземе от начало надмощие, след това Райбак ще почне да го мята из целия ринг като парцалива кукла и накрая ще спечели Калисто изненадващо, цялата публика ще ликува, защото според мен WWE имат важна роля в мексиканската публика и този човек наистина любимец на мексиканската публика и не биха си позволили той да загуби матч. Защото ако това стане, ще е много, много кофти и за маркетинговата им стратегия в Мексико. Няма да могат да се продават продукти, маски и разни такива на мексиканските емигранти и на мексиканските дечица в Мексико Сити. И докъде стигнахме? Чакайте, докъде да видим. Минахме Калисто и Райбак. И стигаме до нещо много важно. Y2J, Крис Джерико срещу The феноменалния AJ Styles. Невероятен матч, според мен ще се получи, въпреки че изиграха 5 или 6 вече, но това вече е по-голяма сцена, това е Кейджмани и според мен тук трябва да им дадат поне едно 15 на минути, за да откраднат шоуто, да го направят лудо. Защото според мен тези хора могат, въпреки че двамата вече са на възраст. Ако Стайлс беше останал... Какво би станало, ако Стайлс беше останал WWE след инвазията? Той беше се появил за един матч в WWE, така че това не му е дебюта в WWE. Извинете ме, това не му е дебюта в WWE, това му е завръщането. Той игра в, мисля, че някакъв евент срещу Урагана Хелмс. Човека задържал най-дълго титла в полутежка категория. И загуби, мисля, че и от тогава тръгна. След това замина по TNA, ROH и мисля, там другите инди федерации и със сигурност се представяше много по-добре и много по-успешно. Какво ще да стане, ако беше останал? Дали щеше да получи шанса си през периода, в който техничните кичести получиха това, което стана през 2004-2005, дали вместо JBL ще да е AJ Styles, този шампион на федерацията, който държеше 280 дни, после беше погребан от Джон Сина. Не се знае. Никой не знае. Никой. Само един Господ знае. След това се завъртяха доста нещата и когато започна да се говори за привличането на AJ Styles в WWE, бях често казано скептичен към този факт. Очаквах да не се появи, но в крайна сметка и той, както и Стинг, поискаха да направят това, да стъпят на това, за което говорим, това, което ще започне след по-малко от час, а именно Catchmania. Всички те искаха да стъпят на Catchmania и Стинг и той, и все пак AJ Styles направи всичко, за да играе на Catchmania. Ева правя хората. Не знам дали повечето фенове са искали да го е в WWE, но аз не очаквах това. Крис Джерико няма какво да го обсъждаме. Той е първият безспорен шампион, човекът победил медения Стив Остин скалата в една и съща вечер. Човекът, който е един от най-добрите хилове в този век. Човек, който през цялата Attitude Era се раздаваше. Човек, който в последните години издигна толкова много звезди, въпреки че след това WWE, той ги издигна, не правиха нищо с него. Абсолютно, но той ги издигна. Особено помня, когато беше връждата с Зиглър, а особено връждата с Пънк. Той направи страхотна връжда с Пънк. Честно ви кажа, според мен Стайлс и... ще се върна за малко към това дрънкане за отборните титли. Ако не бяха Ерик Ролан, Люк Харпър, тук можеха да са AJ Styles и Крис Джерико. Според мен те трябваше да останат от отбори, да им тази връжда бъде изградена, може би за SummerSlam. Там ще да се получи по-хубаво.
ако бяха спечелили отборните титли на Кейчмания и бяха ги задържали, примерно до Money in the Bank, там ги губят и отиват. Какво отборни шампиони ще са Стайлс и Джерико? Невероятни, нали? Да, знам, че Дарксайдър е голям фен на Стайлс. Поздрави, Дарк! Поздрави! И относно матча, според мен би се получило добре и според мен от тук победите ще излезе AJ Styles. Забранили са му Styles, завършващия ход Styles Clash, извините ако не го казвам правилно, и са го заменили с хода му за предаване. Разбира се. Това, което различава Styles и Джерико, забравя да ви кажа, понеже нямам никакъв подготвен сценарий, говоря това, което ми дойде на момента. Това, което различава Стайлс и Джерико е, че Джерико умее по-добре да борави с микрофона. Стайлс е бил повече на места, където трябва да показва уменията си и си ги изградил и въпреки за възрастта си той хвърчи. Той е подвижен. Според мен този матч ще се получи добре и според мен е хубаво този матч да е отварящия на Кейчмания. Според мен ще е TLC матча за интерконтиненталната титла, но според мен по-добре този матч да отвори карда. Да минем към следващото. Сега ще получа сигурно бая хейт, но ще говорим за... Не, ще изчакам това за по-късно и ще говорим за Андре Гиганта. Battle Royale, понеже ще бъде по-кратко. Значи тази традиция въведаха преди 2 години и се очакваше победителят да получи здрав пуш, да го издигнат във връждите, но не стана така. Първият беше спечелен от Сезаро. После той обяви, че е клиент на Пол Хейман и тук вече очакахме, едва ли не Сезаро беше да вземе някой поне мидкардър титла, да държи година, след това да спечели мелето и да грабне това на федерацията, но за мое съжаление и за съжаление на TLW и това не стана. Сезаро наистина е уникален талант, в момента е контузен и едва ли да беше тяхно от 2 поредни Андре Гигант. Battle Royale, въпреки че аз не виждам много смисъл в този матч, той е по-скоро за да могат да участват всички останали, които нямат място на Кейчманията, но поне хубавите е да получаваше нещо. Втората година беше спечелено граманата. Да, прав е Мариан Николов, на Сезаро му трябва Хейман. Той тогава беше с Хейман и трябваше да се остане с Хейман, но за съжаление нещата не се получиха. Втората година го спечели граманата, това си беше чисто да почет към Андре Гиганта, защото в WCW, както знаем, граманата беше представен като сина на Андре. Вау! Сина на Андре. Това беше чисто и просто. Кой ще го спечели тази година? От това, което видях в прогнозите ви в www.hd.info, видях, че се говори за Кейн и Браун Строуман. Аз лично поне, че ще е по-добре тази победа да отиде в Браун, защото Кейн няма нужда от това. Кейн се е доказал. Той няма нужда да спечели някакъв Battle Royale. Кейн имаше нужда да спечели мелето през 2001, но ако пък не беше спечелил мелето през... Ако беше спечелил мелето през 2001, нямаше да видим страхотната Кейчмания 17. Но тук според мен трябва да бъде взето от Браун. Браун е един от най-добрите, в смисъл, като гиганти в момента. Той е силата на Уайатови и според мен, ако той елиминира всички, ако елиминира по-голямата част от това меле и го грабне, ще е от голямо значение от полза за по-нататъчното му развитие, защото както знаем, той ще бъде заровен рано или късно. Той е гигант, той ще бъде заровен, той ще бъде направен клоун и това го очакваме. Нали не очакват, че той да стане? Не. Знаете, че това няма да стане. Говорим за ниво, значи нивото на Глобали, това няма да го обсъждам в момента, защото значи, да минем към новия ден срещу Лигата на нациите. Не харесвам новия ден. Според вече, не знам, може би, защото съм на възраст, вече техните
добре, правят шоу, добре, забавни са, публиката им се кефи, но лично аз не им се кефа. Нямам нищо против техните фенове, но новия ден взеха да ми доскучават доста напоследък. Лигата на нациите от друга страна е свеж хил отбор, който би наистина изиграл много хубава роля, ако спечелят. Защо този матч не е за отборните титли, не знам. Както казах какъв трябва да бъде матч за отборните титли, но не е той. И поне този да бяхте го направили, какво ще стане сега? Според мен тук има два варианта на развитие на нещата. Първия е лигата печели на Кетчмания и след това губи за отборните титли от новия ден в Рао. Другия вариант е обратния. Новия ден печели на Кетчмания, цялата публика ликува, но след това в Рао, в реванш, но лигата на нациите взема победата. Хубавото, значи добре, че беше този матч да включат нашето момче Русев, защото след това, което се случи на миналата му Кетчмания, след като сина го зарови, след онзи мач на Fastlane миналата година, където Русев накара сина да припадне и всички български кетчфенове са откачиха от радост. Това беше невероятно. Така. Русев наистина е първото наше момче, въпреки че Андрей Гигант също има български корени. Длъжен съм да го подчертая. Има български корени, но Русев е чист българин от Пловдив. Поздравяваме те, стискаме ти палци тази вечер, сигурен съм и всичко. Тук, Тео, здравей! Чак сега те видях. Социалните аутсайдери ще кажа и съдях след малко, специално заради тебе. Така, да минем на Барет. Както казах ти по-рано, Барет ще си напусне WWE, което означава, че със сигурност онзи реванш в Рао, който със сигурност според мен ще го има между New Day и League of Nations ще бъде 3-3. Това, което в една новина, че Кевин Оуенс също е бил предвиден за също са били трима, но чакам малко, объркахме с един въпрос. Да, само секунда да стигна. Да, Баре ще напусне, ще останат трима. Del Rio се завърна след дълго отсъствие и спечели сравнително бързо след на САЩ. Калисто мина през връждата с Калисто и създадаха тази организация. И остана Шеймъс, който беше изкаран от мидкарда от главната картинка много бързо, след като TTX се намеси, след като значи TTX са много лъжен, това ми е любимия кетчист, нищо лошо не съм чул срещу него. Рейнс и отидаха и създадаха Лигата на нациите. Това, което Фернандо, сега се тук, какво иска да ви кажа, това, което Фернандо казах, че Кевин Оуенс е бил предвиден да се включи в Лигата на нациите, но в деня, в който е трябвало да се появи, имал някакъв ангажимент с детето си и не е успял да се появи, не е бил включен в проекта Лигата на нациите. Според мен с един Оуенс вътре това ще е още по-стабилен отбор. Зададе ми въпрос Hypnose от сайта www.hd.info. Какво мисля за това, че новия ден са трима се делят отборните титли? Значи това не се случва за първи път, когато през 2000, всъщност може да се случва преди, но това, което ме преса спомня, че през 2006, когато Spirit Squad, т.е. духовния отряд, спечелиха отборните титли, петимата държаха едновременно титли и ги защитаваха двама от тях произволно. Така че това не е нищо интересно, но според мен това, което съм видял повече, Xavier повече стои край ринга и е агитката на Кофи и Бики. И тримата са много добри атлети, но според мен малко ги пиляха с смешния Сейбъл.
Според мен те трябваше наистина сериозен отбор, а това, което каза Тео е за социалните аутсайдери, че точно те трябваше са ето това. Те трябваше са новия ден. Те трябваше да зареждат по този начин публиката. Тези четиримата, които реално джобят през цялото време. Те трябваше да са в този мат. Те трябваше да са това. Това, което трябваше да са тези тримата новия ден, те трябваше с сериозната страна, с нещо като цензурите и да цензурират социалните аутсайдери са в една хубава стабилна връждичка. Да минем нататък, след като поговорихме доста за това. Титлата на дивите. Шарлот срещу Беки Линч срещу Саша Банкс. Проверих годинките в Twitter, оказа се, че Саша Банкс е по-млада от мен, Сабина Кечман, аз седя тук и ви говоря глупости, и ви ме слушате. Какво да правя? Някои хора успяват, аз не. И така. Значи, Максим каза, Саша Банкс взима титлата. Често ме каже, аз съм на същото не, че Саша ще си тръгне с титлата. Особено след като се появи информацията, че ще сменят дизайна и ще сменят от диви на жени, ще се казват както от много време. Новия дизайн на титлата ще наистина, според мен, казаха, ще прилича на тази на главната сам, ще е по-малък, според мен ще е по-красен, по-блестящ. Нещо от този, според мен ще е готино, защото единственият човек, който може да го смени е Саша Банкс. Според мен тя ще се тръгне, ще победи Шарлот и Беки Линч и ще се тръгне с титлата. Това, което искам да поговоря, важно е за Шарлот, защото тя наистина се изгради като стабилен хил при жените. Нещо, което много отдавна сме нямали. Всъщност не помня кога сме нямали съм жена. Значи последно мисля, че Айвари, когато беше в цензурите. Наистина да накара се изнервиш Шарлот. Това главно се дължи заради господин Заряд. Господин от Северна Каролина, Рик Цветкавицата. Това, което гледах няколко предавания от 2006, където съм виждал Шарлот в публиката, включително пенсионирането на Рик. Наистина, доста по-едричка беше през когато Рик се пенсионира. Ако гледате видеото и видите, предчувствие за Беки. Беки също е изключително, според мен тук титлата ще смени собственика си. Почти съм сигурен и Саша Банкс ще представи новия дизайн. Докъде стигнахме? Да. Големия матч с стълби. Само да ви пропусна нещо. Да. Големия матч с стълби. Кевин Оуенс срещу Сами Зейн, срещу Долф Зиглър, срещу Стардъст, срещу Синкара, срещу Мис, срещу Зак Райдър. Какъв матч? Какво? 2 поредни години TLC матч за интерконтиненталната титла. Както споменах по-рано, това трябваше да се за отборните, но според мен тук по-добре трябваше да е един индивидуален матч Сами Зейн, Кевин Оуенс, който ще да представи малко по-голямо шоу, особено след като знаем какво могат тези момчета още от NXT. Но, както и винаги, трябва да има екшън, трябва да има стълби. И според мен тук ще видим много трошене на стълби. Според мен някой ще пострада. Стардъст е казал, че ако не спечели интерконтиненталната титла, Стардъст загива. Което означава, връщаме Коди Роуз. Свърши се с космическите травестити. Свърши се с тях. Няма да ги гледаме повече. Ура! Да видим какво пишете. Зиглар. Да видим. Да минем нататък. Да обсъдим всеки шансовете на всеки един по един. Както казах, щом ще от около месец насам Стардъст прави тези намеси, това означава, че със сигурност няма да спечели.
Според мен ще пострада в матча, ще го отделят за около месец, след това ще се върне като Коди Роуз и коментаторите ще се правят, че Коди Роуз се отсъствал през цялото това време, докато Стардъст е съществувал. Вау, много интересно. Зак Райдър. Зак Райдър е заместил Невил, който е бил контузен, така че едва ли заместник би взел титлата при всякакви случаи. Ще видим. Според мен от него няколко интересни хода, но той ще е просто леко изолиран в матча, защото просто не му е място. Там е просто са го вкарали в последния момент и така се получи нещата, просто той имаше късмет. Със сигурност, ако не беше тук, ще е участвал в Андрея Гиганта Battle Royale и ще да бъде хвърлен по-бързо. Зак Райдър имаше хубав билд за мидкардъра, даже и имаше истории с сина си, Торес, общо взето с Кейн. Той беше почти в мейн евента, почти, но не. Напомням, той дебютира заедно с Кърт Хокинс като имитатори на острието, които като му помагаха спечели. След това се биха като отбор, разделиха се и общото той няма да спечели със сигурност. Долф Зиглър. Този човек... Не знам вече. Този човек просто стигна до мейн евент нивото и не знам какво стана, защо падна надолу, защо го изтеглиха от целия мейн евент. След това отново, когато отбор Сина победи, отново го издигнаха и отново нищо не направиха с него. На мен ми е вече леко скучен, според мен вече му е късно за мейн евента. Печелил е достатъчно титли, но според мен в този матч просто, защото е бивш интерконтинентален шампион, бивш шампион на САЩ, бивш световен шампион и със сигурност ще направи матча по-интересен, защото той наистина, въпреки че не го харесвам, има умения. Нататък. Няма, да, всъщност, чакай да завърнем, да кажем още малко неща за Долф Зиглър. Долф Зиглър, това е човек, значи, той дебютира с духовния отряд, т.е. е бил отборен шампион. Там беше една марионетка, след това изчезна и дебютира вече като Долф Зиглър. Това иска да кажа. Да се върнем на Мис. Мис. Човекът, който спечели главния матч на Catchmania 27 и 5 години по-късно е в този TLC матч и може би е фаворит от втора линия заедно с Долф Зиглър. Мис. Той в момента повече е шоумен. Шоумен, защото те го държат основно заради Мис ТВ. Той започна от разни реалити предавания, дебютира, джобише на целия SmackDown, след това стана отборен шампион Джон Морисън, след това спечели договора и дойде онзи момент, в който той кешна срещу Ренди Ортън. Това беше невероятно. Да кешнеш срещу Ренди Ортън. Мамо бе, това е страхотно. Тогава просто според мен им трябваше... Цяло това беше за да създаде историята за скалата и сина и Мис просто кувърчето беше Мис и той трябваше да сдържи титлата просто докато те се развиват историята. Това е страхотно, те ще се развиват историята, Мис, ти ще победиш Джон Сина, ама няма да го победиш чисто. Нали? Точно по този начин. Син Кара, знаем, че не е оригиналният Син Кара, това е Хунико. Хунико, според мен, ако беше останал с образа на Хунико, ще да е по-добре, понеже сега притежават правата на Син Кара и да е Син Кара. За какво да е Син Кара? На мен не ми харесва да е Син Кара, иска да е Хунико, мексиканския хулиган, ще да има по-интересен образ и ще да е по-добре. Поне според мен.
Той е там за да направи някой дивотия в матча и според мен няма шанс да се тръгне с титлата. И дойде да говорим за двамата фаворити в матча, а именно Сами Зейн и Кевин Оуенс. Както казах по-рано, това трябваше да е матч между тях двамата. Не. Не. Това ще е лудост. Така. И Сами Зейн и двамата са, и Сами Зейн и Оуенс са безспорни таланти. И двамата знаят какво правят. И двамата зареждат публиката. И двамата просто... Това, което гледа Феникс стигаш... Не знам, просто... Според мен публиката ще откачи, който от тях да спечели в момента. Оуенс го играе леко хил. Според мен един триумф на Сами Зейн ще срути публиката и най-вече Шотландия. Разбира се, WWE мисли и за другите държави. А да забравяме, че Кевин Оуенс е канадец, а WWE какво не... Специално Винс, какво той не харесва канадци. Той ги предсаква. И ще видим дало скрулджоп или как, след като Оуенс опитва бомба, Зейн се измъква, къде ли са по стълба да иззема титлата. И това може да се нарече Дала скрулджоп. Нищо говорите за Оуенс, че е дебел. Според мен това няма никакво значение, той е подвижен, агресивен, има умения на ринга, може би има още да работи по микрофона, но говориш сега, че Оуенс може да се бие с Брок Леснар. Това ще е също хубав матч, но да минаваме нататъка. 21 души, 23, въртим се около едно и също число, което е хубаво. Не расте, но аз не съм очаквал повече от това. Дин Амброуз срещу Брок Леснар. Останаха ни 3 мача да скоментираме Дин Амброуз срещу Брок Леснар. Какво да очакваме от това? Според мен това ще е просто един брутален матч. Ще е No Holds Bar, което означава, че ще се бият всякакви предмети. Брок Леснар ще доминира 75% от матча и ще показва цялото се надмощие, ще има Suplex City отново. Междувременната Suplex City за първи път го чух, докато гледах един матч на Енгъл през 2006 на някой турнир беше. Мисля, че Майкъл Кол или Кинг го беше казал. Suplex City беше споменал Suplex City. Но тогава не е станало и в момента Брок Леснар използва наистина това. Според мен Амброуз ще излезе като крайен победител след това, защото както каза Върколака в неговия predictions, това ще е един здрав пердах. Здрав пердах. Айде де, още малко не остана. И в който някак си този човек. От кога гледам кетч? Гледам кетч от 2000-та година. Да, това, което според мен някак си Амброуз ще оцелее в този матч. И особено след това, което се направиха целите истории с хардкор, но да не забравя, Амброуз идва от CZW. Там е преживял толкова бруталност, така че едва ли който да го направи Брок, това за него ще е нищо. Казва се резачката на Теди Фънк. Едва ли ще си позволя да изкарат каквото ще е по-остро от хартия в този мач, защото със сигурност ще... Това е PG-ера, освен ако не се реши да сложи край и той ни извади някаква резачка и ни започне едва ли. Съмнявам се. Според мен, както винаги ще видим поне F5 върху няколко предмета.
суплекси върху няколко предмета и по подобен начин, както трите хикса победи Брок на Кетчмания, с едно хубаво Дъдли Дейтс върху кофа или стълбите. И това ще е тушда. Дали Амброс е новия Фоули? Да. По същия начин го градят горе-долу, поне доколкото позволява пиджерата. Но да видим какво ще последва след това за него. Дали къде ще отиде, къде му е мястото след Кетчмания. И минаваме нататъка. Останаха два мача. Първо ще коментирам трите хикса срещу Роман Рейнс. Много се радвам, че трите хикса спечели този. Това меле, че стана шампион. Но не се радвам, че Рейнс ще се тръгне с победата, защото това е със сигурност ще стане. Както казах и по-рано, Рейнс се подобрява, но това не е достатъчно. На него му трябва още работа. Още работа му трябва. Още работа с микрофона и всичко това. Той трябва да... Трябва му хилтър. С една дума точно това му трябва. Според мен трябва да стане нещо на тази Кетчмания, защото той се тръгне шампион като фейс публиката ще изтрещи. Хубаво чиличка това да не е главния матч. Много се радвам за това, но според мен трябва един хилтърн да намесят. Говори се за намеса на скалата, че скалата ще помогне на Рейнс. След това Рейнс ще прецака скалата. Това ще е много тъпо, ако наистина Рейнс за една вечер събори на земята скалата и трите хикса. Какво? Ако той събори на земята скалата и трите хикса, аз също откача от яд. Как може той да... Не. Не знам. Просто не мога да се представя как може да събори скалата и трите хикса и това след Кетчмания. Това наистина ще е хилтърн. Наистина повечето членове ще откачат от това. Относно матча, ясно е това, което ще видим. Ще видим как играта го мачка, как Рейнс се отвръща след всеки удар, след всеки опит за туш. И точно по този начин той накрая Рейнс Супермен удар, копие 1, 2, 3. Ако има намеса на скалата, това означава нокаутиран рефер. В момента, в който видите рефер да е нокаутиран, очаквайте намеса. Това е... Говори се, че матч ще е много холдсбар, което може би ще е от една идея по-добре за качеството му. Но не се знае. Значи за този мач няма какво да говоря много, затова ще поприключвам малко с него, защото само ще се изнервя от факта, че моят любимец ще загуби титлата. А тя му ходи, тази не му ходи толкова много, повече му ходи в тежката галерия титлата, но няма значение. И най-важното това, което виждате в центъра на картинката е Гробаря срещу Шейн Макмейн. Няма ти си на представа колко се зарадвах като видях Шейн. Раула, в който се върна, го гледах с нулево внимание, когато Винс говореше на Стефан и бях се излегнал и бях с полуотворени очи, но когато чух музиката на Шейн, скочих. Какво? Шейн Макмен? Защо е тук? Какво по дяволите става? Започна да се говори и усетих, че има връжда. Това, което стана на Кетчмания 17. Шейн срещу Винс. Тогава и TNA беше нестабилно. Говореше за привлечението покупка на TNA. Очаквах на 28. Точно кога стана вънуваше годишнина от това. Аз притежавам WCW. Той Шейн да излезе да каже, аз притежавам TNA. И отново историята се повтори и отново да откача, но не.
Не стана така. Нещастен съм от този факт, но за съжаление WWE няма да купят TNA. Без това самия им ростър е толкова малък, толкова пълен с бивши WWE и няколко индикичести. И да се върнем на матча. Въпреки че и двамата са на възраст, губая доста, очаквам да се наистина подходят хубаво. Шейн, въпреки че очаквам Шейн да направи този специал с кофата, очаквам, че е възможно да излязат от клетката, след като ще бъде главен матч, очаквам да се качат върху клетката, очаквам със сигурност на место от страна на Винс в този матч, по някакъв начин, какъвто и да е било. Ако Стинг не беше обявил пенсионирането си днес, за което много съжалявам, очаквах Стинг да се намеси да помогне на Шейн. Но всички знаем, че Шейн е обявен и за няколко, мисля, че Шейн, не съм сигурен, но поставено сигурно ще има разделение на брандовете. Какво означава това? Дали Шейн ще поеме Рао, а 3 хик с SmackDown? Дали ще се раздели главната титла на две? Дали Рейн ще си ходи с титлата на федерацията в тежка категория, ще бъде дадена на заслужените? Не знам. Всичко зависи от развоя на този матч. Дали Шейн ще спечели и ще вземе контрол на Рао? Според мен и да спечели, ако Грубаря загуби, това ще е последната му кетчмания. Но пък Грубаря завърши с загуба на кетчмания. Това пък не идва също. Това също не идва. Ще вземете само поех с въздух за малко. И също не е някак си логично да се случи. Този матч е много непредвидим, особено след като не знаем какво са решили WWE за това, което ще следва. И според мен този матч, аз все пак, въпреки всичко, мисля, че Грубаря по някакъв начин може да спечели. Но пък ако Шейн спечели, той може да върне на работа Грубаря да му разреши да се бие на още кетчмани. Това също е възможно. Нищо не се знае. Подявайте, нищо не се знае тук. Да, тъпо ще и Грубаря да загуби и повече да не се появи никога, повечето срещу Шейн Макмен, фаска клетка, но пък този матч наистина е основното, заради което аз искам да гледам кетчмания. Основният най-непредвидим матч, матч, където очаквам изненади и изобщо супер неща. Сега аз приключих матч карда, искам да знам тези, които ме имат скайп, да знам някой иска да се включи по скайп. Иска да се включи по скайп да си каже прогнозите. Ще изчаквам. Ето, първия набран. Здрасти! Здравей, Дарк! Как си? Много добре. Страхотен предикт. Радвам се, че се включваш на живо си. Хората би трябвало да чуват хубаво. Кажи си мнението за матч карда на бързо. Изключи си това, изключи звука на стрима и ме слушай в микрофона. Добре. Значи, нека започна аз от Андрея Джайт Memory Battle. Очаквам да го вземе Браун Строуман. Значи, образа на Строуман да бъде изграден като пълен бист в WWE трябва да се случи. Както ти каза по-рано, той ще бъде буквално направен като Big Show, пълен клоун. Асъл клоун. Или като Кей някой като корпоративния му образ с вратовръзката. Изобщо смешна история. Ама поне да го направи един качествен Giant, който да мачка всичко, което види.
Кейн, евентуално, ако го вземе, вече му мина времето, то Биг Шоу също му мина времето, на тях им давам не повече от 3 години да се пенсионират. Не повече. Моят предик за Adrian Giant Memory батъла е Браун Строман. Следващия матч, който ще предикна, това е New Day срещу лигата на лигата на бежанците, както аз им викам, или League of Nations. Бежанци са. Добре. Рус, виждам, вече New Day буквално ми се изтъркаха. Ама буквално. Спомням си, като скалата се върна, как ги нареди яко. Там Кенди Асес, Лама Пинес с Мюрхет. Направо скалата ме напълни тогава. Обаче Лигата на нациите, буквално това са бивши мейн евентари, ама абсолютно всичките бивши мейн евентари. Шеймъс, буквално преди години, като го гледахме с WWE титла, VXC титла, US титла. Алберто Дел Рио, враждата му с сина, направо също много добре се беше получила. Bad News Барет или Уейд Барет, също това Некса дед го беше направил, просто тая групировка, направо напълни от всякъде, така да се каже. Уния по бойща просто беше голяма работа. После Пънк като наследина стана нещо, ама това не е по темата. Русев пък приспа сина. В абсолютно всичките вражди на тия е участвал сина. И накрая Сина ги е мачкал. Само ще помоля малко по-бързо, за да може да имаме време да включим още хора. Добре, по-бързо ще бързам. Тук победа за League of Nations. Направо. Кевин Оуенс там, Сами Зейн, Хунико, Синкара, Мис, Стардъст, Зак Райдър. Победа за Кевин Оуенс. Сами Зейн дебютира. Няма как да му дадат победата. Синкара, мидкарт, едва ли ще му я дадат. Както ти каза, Мис вече се изтърка изцяло, държат го само заради шоуто му. Зигито объркаха го. Така да се каже. Стардъст, махайки галактическите глупости. Зак Райдър е единственият човек, който хората се чудят как взе титла. AJ Styles срещу Крис Джерико, тук просто няма какво да казвам, то съзнай за кого съм, аз съм за AJ Styles тук. Джерико топ хил си беше, ама да го издигне още малко, че да го пушнат най-после за някой титла. Брок Леснар срещу Дин Амброуз. Виках за тази резачка на Тери Фънк. Тери Фънк, наистина тази резачка трябва да я пуснат. Обаче едва ли ще го направят. Поне на Мик Фоли, каквото и да беше там, да го бухалката за стелта. Да, бухалката за стелта, да го запали, да издунка един път Леснар в главата. Не се получи един готин матч. Столове, сигурно коментаторската маса ще гътне, буквално ще гътне. Трети Хикса срещу дървото. Буквално дървото. Какво да кажа за Трети Хикса и какво да кажа за Трети Хикса? Трети Хикса почна нещо да са лигави напоследък с тия излизани как да яде Бол Ринкс. Защо ти ще ядеш Бол Ринкс, като ти трябва да му биеш, така ти трябва да биеш Ринкс? Но поне изграден в ролята на фейс, за това надявам се, моля се, с последните побой, Рейнс като е хил, Трети Хикса да спечели матча, Рейнс да загуби, след като той е хил този път, дано да се води хил. За Калисто казах ли? Не. Да, Калисто и Райбек. Ох, майко мила. Райбек ти каза, ама това просто такова дърво, WWE сигурно не са виждали от... Не знам от кой насам. Страхотно дърво, Калисто просто трябва да бие, ама с класа. Надявам се Райбек да не вземе тази титла, че иначе направо US титлата отива по дяволите, така да се каже.
Кажи за Шейни Грубаря. Шейни Грубаря. Шейни Грубаря, тук се надявам направо, този матч и аз не мога да го предикна. Мисля, че Шейн ще бие. Просто ако Шейн бие, не знам, WWE ще тръгне нагоре. Според мен той ще раздели сигурно титлите и всичко ще стане 6. За сметка на това, както каза Вучето по-рано, и искам и Шейн да бие, и Грубар да ни падне. Имаш въпрос, зададен в Skype, няма да ти кажа от кой е. Какво мислиш за матча за титлата на дивите и за отсъствието на Ники Бела? Значи, Тим, ако мога да го нарека, Тим Total Diva срещу Тим Бат. Говоря за титлата, не за... За този ли? Що ми мисля, Саша Банкс ще го вземи. Саша Банкс или The Boss как да го кажа, просто трябва да наследи Шарлот, която вече прекалено дълго държи тая титла. Топ хил, страхотно, хареса ми като хил. Също менеджер Рик Светкайста, който казах, той ще умре на ринга. Светкайста буквално ще умре на ринга. Беки Линч правят като Дин Амброуз в мъжки. Те Дин Амброуз в притивите. Титла няма да види скоро. За отсъствието на Ники Бела? Отсъствието на Ники Бела, тази контузия буквално и попречи, защото в момента, и тя така не скоро трябваше да изгуби тази титла, тя сума ти време държа. Сума ти време държа тази титла и после трябваше да изгуби. Скоро време. Въпросът беше от Ники Бела, от Extreme Wrestling Federation. Сетих са. Оле майко. Значи, буквално тя държа много време, титлата представя се страхотно, особено с помощта на Бри. С помощта на Бри Бела ти направиха и там сключването и на Алиша Фокс, те като направиха този отбор тримата. После като слягаха Дива с революцията, се получи една страхотна вражда. Пейдж там с Беки Линч, там и другите. Дива с революцията, получи се страхотно. И по едно време се оказа на Night of the Champions, Шарлот взе. Отсъствието на Ники Бела се отразява много лошо на това, защото на Дива с революция, при дивите. Надявам се поне да има малко по-жива, след като Саша Банкс стане шампион, да има жива, като се върне Ники Бела да си поиска естествено реванш за титла, да се получат някои други хубави връжди, Тим Ба да продължат защото се получават много добре. И това са им предиктовите. Значи, благодаря ти много, че се включи. За нищо. И желая ти приятна вечер. И остани да слушаш, предполагам, че ще можеш да включим още един човек. Добре. Много време изгубиха майти. Чао. Така хора, още един човек може да включим и преди да започне през шоуто остава 9 минути. Кой иска да се включи? Кой? Иска ли някой да се включи? Така, кой иска да се включи да говори по микрофона? Хайде, един човек мога да включа още и да започва. Повечето нямате микрофон и някой, който ме има в Skype. Да видим WWHD има ли хора. Сега пиша на важен човек, който наистина има важна роля в това, който е голям стример. Пиша на един от големите стримери да се включи. Пиша на няколко хора, моля ви. На Дана Тео пиша на един, на Върколака написах един от двамата, дали ще ми отговоря скоро, не знам, просто се надявам Върколака да ми отговори, защото много искам да го включа него, да си чуем мнението, добавил съм го в Skype, дано се включи. Виждам, че искате Върколака и аз искам Върколака или Тео.
Тео не може. Тео не може. Дано ня успее. Дано, защото искам да чуя още един човек преди началото. Ако трябва ще продължа още съвсем маничко. Ай, сега ще потърся в WWHD. Той па... Хай... Да... Тразети ма... Добре, няма... Знам, че ти е зле микрофона, Макс. Искаше ми се да те чуя. Ще поговорим още малко. Всъщност искам да поговоря за нещо, докато от това стане, когато стане време. Това е... Нещо е как самата Catchmania е еволюирала. Това, което съм гледал, понеже гледал съм Catchmania 1, не знам колко от вас тук са тегли да я гледат. Самия заряд на първата Catchmania е наистина много интересен. Това, което усетих го, въпреки че нито на живо, нито съм бил роден тогава, нищо му, просто самия заряд се усеща. И особено за главния матч. Главният матч е кратък. Пол Орндорф и Роди Пайпър срещу Халк Хоган и Мистер Ти. Колкото ти коментирали сме го, съм го с един колега и съм го качвал. И в момента никой, наистина ли няма никой, който се включи по Skype. И защото след малко ще го оставям да гледам, да си гледате Catchmania, аз ще лягам и ще се тегля утре сутринта. Мисля да кача това видео после в YouTube и във Webex, за да ви е кеф. Ами, може ми задаваш тогава въпроси относно кетча в чата, да запълним времето. Чакам въпросите чакам. Може в момента, но... Васко ще дойде да се обади ли? Да, мисля, че Stone Cold ще се появи на Catchmania, той ще... Все пак това е в Тексас, родом от Тексас, Stone Cold наистина ще се появи на Catchmania. Може би ще... Не знам, стънер едва ли ще видим, но според мен ще излезе както в началото на онази Catchmania. Ники Бел, ако се появи на Catchmania, това, което описах като новина скоро в WWHD, чакай, ето Васко ми звъни. Дигам. Здравей, Васко. Коста. Здравей, как си? Да кажем добре. Ами, чувам, че си изключил звука на стрима, може да кажеш набързо прогнозите си за мачовете. Ще ми кажеш кои са, само че... Ами, да започнем с Брок и Дин, примерно. Аз ще заложа на Дин. Защото... мисля, че екстремен има шанс. Особено след CZW. Разбира се. За Дин съм в този мач. Определено Дин е фаворитът тук, защото Брок просто за него няма значение победите и загубите. Това, което ще съм чуе е Лигата на нациите и Новия ден. Какво мислиш за Новия ден? Мисля, че на хората им омръзна от тях. Ами да, всъщност да, омръзнем, но според теб ще спечелят ли този матч? Добре, ти напише, че тук се карат. Добре, не можеш да говориш повече, така? Не мога. Добре, благодаря ти много.
Няма нищо. Няма. Чао. За сега. Не тръгвайте върху лака, ми отговори в момента. Ще може да се включи по скайп евентуално. И... Значи... Васко, пиши не за мачовете, знам, че може да бъдеш в момента, ще го прочита. И... Да, само да ви кажа, TLWW, казах, че след малко в www.hd.info ще пусне голяма важна тема. Задържане се започва през шоуто съвсем скоро и в момента се надявам върху лака да отговори, за да мога да го пусна и него да го чуете така за последно, преди да приключи шоуто. Да видим сега. В момента мълча, понеже обсъждам с върху лака, затова изчакайте, не мърдайте от никъде, дано се съгласи. Той е си общия любимец, той е мой любимец. И... Съм. Ето. Само да го намеря. Двама души искат да звънят. Двама! Набирам върху лака. Дами и господа, набирам го. Здравей, върху лак. Какво става, братле? Добре, правя студиото тук, обсъдих целия матч карт, включих двама гости и хора, когато ти споменах името, всички в чата откачиха и искат да ти чуят мнението за някои от мачовете. Първо, здрасти, който гледа, който ни гледа. За мачовете, виждам тук Кикофа започна, тук Рене Йонгия, виждам много yes. За мачовете, според мен ивента са го променили, те ли? Да, мейн евента ще е Грубаря и Шейн. Да, той е много странно и също ми харесва. Обаче според мен, не знам, най-екстремният матч е Дин Амброс срещу Брок Леснер, вероятно. Да не отписвам и Хел на Сел, разбира се. Това, което е важно, значи, да виж, в момента не знам дали си влязал, но в момента всички се радват. Да, намерих ти стрима, да. Чай ще ми напише едно сърчице. Да, всъщност това, което съм запитал, нали, важно е за TLC матча, какво мислиш? За кой? За TLC? За Интерконтинентал? За матча с Стълби за Интерконтиненталната. Кой ще спечели? Кевин Оуенс ще запази титла според мен или сам Зей. Нямаше смисъл да добавят другите джобари, просто да направят матча TLC, мисля, че ги добавиха, иначе или сам Зейн или Кевин Оуенс, според мен Кевин Оуенс ще запазва титлата в този матч. Казах по-рано, аз това трябваше да е само Сами Зейн срещу Кевин Оуенс. В индивидуален матч, както правим. Между другото, ако започна с този матч, най-вероятно е, нали, според мен може да започна с този матч, за да накарат публиката да стане на крака, разбира се, с първия матч, и ако започне с него, може би Сами Зей ще спечели, нали, защото е фейс и да, сващаш. Да, значи благодаря, че се включваш. Много се радвам.
Няма проблем за мейн евент. Чай, той вече не е мейн евент. Рома Рейнс срещу Трите Хикса. Според мен ще би Рома Рейнс. Очудихте ли се? Едва ли някой се очудил, всички знаем, че той ще се тръгне като победител, особено след като го изкараха от мейн евента, това означава, че са решили, че той да е победител и много добре знаят, че ако завърши така кешманията, това ще стане много лошо. Добре, че промениха мейн евента. Поне ще го булват малко по-рано. Да разчитат на публиката да забрави след като види Хил на сила. Завръща с Сет Ролинс и Оти Бачваров и набиват Трите Хикса и Рома Рейнс и Сет Ролинс му дадат титла да е готово. Да, благодаря ти много. Чакаме още включване, радвам се, че се включи, много ти благодаря. Няма проблем, човек. Приятна вечер ти желая. Чао. Чао. И последен човек включвам. Последен човек включвам. Да не вдигне. Писа, че иска да се включи. Не може. Вече, благодаря ви много, че стояхте тук и ме слушахте. Оставям ви да си гледате кикофа и ви стискам палци. Благодаря ви много, че дойдохте. Стигнахме, мисля, че 24 души по едно време. Желая ви приятна вечер, приятно гледане и спокойна нощ. Аз ще гледам шоуто изтеглено.